В учението Seashells участват всички черноморски държави и корабите от постоянните групи на НАТО, обясни заместник командирът на флотилия бойни и спомагателни кораби. Корвета Бодри ще вземе участие като представител на България в румънското учение. Освен нея в учението ще вземе участие и фрегатата Смили, но като част от постоянната група, втората постоянна група на НАТО. Капитан първи ранг Ваньо Мусински допълни, че в момента Смели плава край бреговете на Грузия към пристанище Поти, състава на групата. Екипажът от около 50 човека, те бяха карантинирани в продължение на 10 дена, след неколкократно взети направени тестове за COVID, се оказа, че са здрави, така че няма проблем участието на кораба. Ще бъде 2 седмици в пристанище Констанца в Румъния, в районите пред румънското крайбрежие, след което на 27 ще се завърне в Варна. Освен Бодри и Смели, плавателната година започна активно за флотилията и минният ловец Цибър. Той отплава вчера, като в момента е на път към пристанище Патра в Гърция, където ще вземе участие в голямото противоминно учение на гръцките военноморски сили съвместно с втора противоминна група на НАТО в Егейско море.